Представете си просторен офис с площ от 867 квадратни метра в нова офис сграда с 360 градусова гледка, която предоставя невероятни панорами към тепетата на града и околностите. Офисът е с голямо обединено пространство, което позволява гъвкаво разпределение и възможности за бъдещо персонализиране спрямо нуждите на бизнеса. Текущото състояние на помещението е на шпакловка и замазка. Вътрешността е отворена с минимални прегради, което дава възможност за индивидуални интериорни решения. Високите тавани и големи прозорци пропускат много естествена светлина, а 360 градусовата гледка позволява на служителите и посетителите да се насладят на града във всяка посока, което добавя допълнително усещане за простор. Офисът разполага с 6 места за паркиране с обща площ от 145 квадратни метра. За тези, които предпочитат обществен транспорт, офис сградата е разположена в близост до ключови транспортни връзки. Това е едно уникално по рода си пространство на емблематично място в град Пловдив, което очаква новите си собственици. Свържете се с нас и отворете вратата на бизнеса си за следващо ниво.